Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моите сувенири. Те са малко, но са доста хубави и ценни някои. Но само едно е ценно. Не, две са ценни. Ето това е първия ми сувенир. Това е сувенир, не помня откъде. Някой ми го беше подарил. Просто не помня. Добре, много е красив. Доста е тежък и от истинско злато. Беше в кутийка, но братовчетка ми без да иска я щупи. И така си остана. Но това не се залепя като магнит, а трябва да е на магнит, за да е на хладилника. Така, това беше първия ми сувенир. Преминаваме към втория, който е от Двореца на буквите. Ами не, чаша не е магнита, какво е? Не е картичка дори. Ами, какво друго да е? Значка. Ето това е моята значка. Тук е звън. Трябваше някъде около 2-3 лева. Не помня вече. Но пък е много хубава. Тук пише Двор на кирилицата. Комплекс Стара Плиска. Да, този си го купих от Плиска. И знаете, че чета толкова бавно, но ми е малко трудно, че не ги виждам хубаво. Все пак всички знам, че съм с очила. Добре. Следващия сувенир, аз всъщност забравих да си го донеса, сега ще ви го покажа. Така, приятели, от него няма да чувате шум, защото е доста голямо и надига много шум. Само да ви кажа, че той е от истинско животно и е невероятно, че го държа в мен. Ами това е да, истинската черупка на истинска костенурка. Извинете, тук малко се е натрушила през годините. Аз отскоро я имам. Тя е на майка ми. Знаете, сега ще ви я покажа. Явно така няма да стане. Ето я. Напълно истинска е. Много е красива. Знам, наистина красива. Така, извинете за това. Това беше сувенира ми. Сега ще ви покажа още няколко. Тоест два още. Следващите два са от моя град, но са просто сувенири са ми взети, много са красиви. След първото е много хубаво бухалче. Ръчно направено е и е ръчно бладисано. Много е красиво. Прекрасно. Вижте каква окраска има. Много е красиво тук. Очите му. Да, много е красиво. Знам. Просто е много красиво. Не знам защо, но е красиво. Следващото е доста голямо, така че ще е легнало. Както всички други неща. Това е пясъчен часовник. Явно така няма да стане отново. И ето му. 1 минута е. Извинете, че е малко така развързано. Вижте рибката ми. Рибки. Разбира се, няма да го чакаме цяла вечност. Това беше от мен. Аз съм Вики. Канала на Вики ТВ. До скоро!